Какво правиш? Какво рисува я? Мун да рисуваш? Я нарисува една мишка. Миси вика мяу. Ая, нарисува една мишка. Светкай лампата. Ая, я ми се усмихни. Мерси, мамо. Я светкай лампата. Какво нарисува ти тук? Мишка. Това е окото на мишката, а това носа ли? А къде са ушите на мишката? Еди. А къде са и очите? Еди. А ти си ги нарисувала вече. Тая. Чакай да го снимам. Миши. Светкай лампата. Ая. Хайде да броим. Я кажи 1, 2, 5, 9, 10. Хайде high five. Low five. Knuckle bump. Браво!